Аз съм Бердък и това е моят тренировъчен кемп. Както виждате, моят тренировъчен кемп. Така, ще ви запознаем с най-опасната територия, гората. Както виждате, огледайте се. Огледайте се! В много якават. Много якават. Не, много опасна, млади дами. Сега, аз ще ви науча как мога да оцелете за половин час, да си намерите бункер, храна, вода, нищо ще има тук вода да стане. Вода, храна, отопление, всичко в едно. И така, нека да започваме към първата част. Здрасти, мисля, че мога да оцелеш тази природа. Сигурен съм. Защо? Имам опита, знам как да стартирам лагерен огън и знам какво трябва да направя за да стартирам лагерен огън. Ще кажеш ли нещо интересно за себе? Виж какво е природата. Също така мога да разпознавам следи. И мисля... Да, ще успея. А някакви хобита? Да, имам хобита. Обичам да паля огньове, там ми е опита за огъня. Ясно. И обичам да ходя в природата. Добре. И мислиш ли, че мога да спечелиш в шоуто? Да ти кажа не точно за печалата, по-скоро за забавлението. И опита. Мерси. Мислиш ли, че можеш да оцелеш в това шоу? Да. Защо? Имам специални умения. Като какви? Ще направя подслона и мога да готвя. Браво! Мислиш ли, че можеш да спечелиш в това шоу, защото имаш голяма конкуренция? Да, защото другите не строят първо. За вас първо ще ви направя две отделни изпитания за двама. Първо, Викторе, искам да направиш дупка, която да може да се повере с листа. Дани, искам ти да намериш дървета, не дървета, а листа и да намериш като огън за това. Браво! Добре. Заемайте се. Айде. Готово гъс. Какво да правя тия листа? Давай. Тук трупа купчи на листа. Да запалям. Добре, браво, но кой ще осигури огъня сега, за да се потолиме с топлина? Добре. Аз имам кремък. Къде ми кремък? Чакай, нали аз съм с мен се запаля огън. Верно. Значи той запаля огън. Добре. Имам късмет, че открих тая запалка наоколо. Каква запалка, бе? Това е пръчка с огън. Ние създадохме, не помни. Къде си създаде? Сега трябва да запалиме, не да ги напалиме листата, за да се получат. Така. Ето, аз си го запалих! Получавам една точка за запалена, нали? Браво! Браво! Това се трупат точки за Даниел. Но Виктор, както виждате, много добре се справяте. Аз бях първи. Браво! Сега може да се постопкаме малко. Браво! Моят запалък се бъде. Браво! Направихме огън. Това е много важно за оцеляването. Това може да ви осигури топлина и да не замръзнете през нощта, когато спите. Браво! Много добре! Браво! Както виждате, Виктор е осигурил нещо, което може да поддържа огъня, но няма да помогне. Но ето, елате се стоплете. Може да се стопите. Добра работа! Сега ще оцелеем в кучия студ. Както виждате, това много помага, наистина. Ела се стопли, Дани. Заслужаваш го. Това време на годината е много студено. Много е студено. Може да измръзнем до смърт. В гората не знаете какво става. Това е гората на Аляска. Винаги много студено. И сега може да се стопиме много добре. Мирише ми много добре. Мирише на огън, това е вярно. Но по принцип много добре. Така може наистина да си помогнете
Браво! И двамата се справихте добре. Намери листа, а той намери огън Виктор и издълба много добра дупка, която действа. Сега може, ето както виждате, Виктор добавя листа, за да разрасне огъня. Но сега след време, сега може да помислите, че спира огъня, но това става много по-силно. Както виждате. Ето както виждате, той се вижте как разраства. се разраства огъня. Много добре. Ще задимим цялата гора. Добре, огъня излезе супер. Браво! Беше много топло. Дано да сте се наспали, защото Браво! Беше много топло. Дано сте се наспали, защото има още една задача за нас. И сега ще ви я кажа. Значи, това е мисията. Сега ще ви кажа. Добре. Добре, днешната мисия за вас е да намерим вода. Така, това може да ви прозвучи малко налудничево, но това е единственият начин за оцеляване. Трябва някой да си сложи урината в ето тази бутилка. Гледал съм ти шоуто. Знам това средната. Добре. Даниел, ти ще направиш урината. Така, мисията за тебе е да охраняваш бункера. Както виждате, Даниел е намерил урина. Вода. Да, вода! Тя ще пречиства и спие. Урина. Тя ще пречиства. Както какво с пречистна урина? Така, разпределили сме, както виждате, урината и сега ще опитаме да оцелеме. Успиха, бат. Пийте, защото Това не е трябва за да се... после. Трябва да това се е киселичка. обезводняваме. Водата трябва да се пести. Не трябва да се обезводняваме. Не трябва наистина да се обезводняваме. Затова сега, Викторе, да знаете, че урината стопля стомаха и това ще ви помогне за превността. Усещам го. Също става и като пием бира. Ще продължиме. След... Къркаме като скиф. Това беше